Здравейте, мои приятели! Днес ще говорим за камерата на Logitech. Тя е много смотана и му личи на майката ми! Ето и Гоша Циганина. Добър вечер, аз съм Гоша Циганина. От вашият ресторант Гоша Циганина. Добре, я мъкни ме, мангалчка. Сега ще ви питаме най-големия въпрос. Обичам много патки. Знаеш ли какво? Майка ти! Добре, сега сериозно. Благодаря ви за 90-те показвания. Вижте мръсни цигани, не искаме повече да ни гледа. Добър вечер, аз съм Богдан Станчов и тук съм с новините, където някакъв циганин ми яде от картофите. Това не са моите картофи! Не чува този телевизор! Не чува този телевизор! Не чува този телевизор! Аз съм Рейко! Дай картофите! Да си гледа картофите! Не! Добре, смисъл на това клипче е, че вие сте тъпаци и никой не иска да ви бъде приятел. Довиждане!